Я кажи, каква си ти сега? Аз се бука. Махни си валото, айде. Гледате, Джейна се правеше на каква беше там една от филмите. Мале е булката тя. Булката. И на кой си булка ти? Мале, дай да идам. Няма, на кой си булка, кажи. Дай да идам. Няма, то не работи това. Дай да идам. Няма батерии, не работи. И на кой си булка ти? Мале, така. На кой си булка? На мама булка. То ще добитам булката. Кажи, кажи на кой си булка? На мама булка. На мама булката ли си? Да. Ми не си ли на тати булка? Много хубава булка си. Ми къде са ти шаферите? Няма го. Няма ги, се казва. Няма ги. А, така. Так. Айде, мъжки. Мъжки. Дай да стюнкам булка. Ето голямата булка. Я, хоп. Кой се прави тази булка? Нашата? Нашата булка? Булки, булки! Де е така? Де е така? Де е така? Маймуна малка, на 2 години ще ми забрави на булка. На колко си години има булки? 2. Май сме. Ма къде си дух? Къде си романската принцеса на Дракула, Динамо? Дай да цункам булката. Ти ще бъде булка. И аз да бъда булка? Колко ще бъда булка? Тя коста. Уреждат се вие. И баща бъде булка и той ще стане булка. Да. Като ти да затвора, ма остана булка на някакъв. Булката! Ще остана аз, знаеш как же... Те же ми стават булки. Искам булката! Да, мамо. Ай, булки, стига, приключваме филма.